Тук дупките си имат дупки, просто няма какво да кажа. Може да отворим музей на дупката и така да печелим от атракции и от туристи, защото има 50 цвята асфалт. Ако го снимате с камерата, ще видите. Сега да ни кажете, кога реално започнаха проблемите ви с тока? Малко след като Никола Тесла го изобрети. Чакай, приса малко! И Ендисон го открадна неговите изобретения. Проблеми с тока е имало винаги, защото тук е на кооперации и така като се навържи нов човек и става все по-слаб тока. Примерно плащаме за 220 волта и около 190 волта. Повече го няма, отколкото го има тока. Вие подавали ли сте някакви жалби до електроразпределителното дружество? Редовно хобито ме е жалбар да спускам жалби към енергото, към ВИК и така в почти всички институции. Хобито ме е жалбар. Жалби! Онен ден, примерно, аз вече спрях да ги псувам, защото се размножават много бързо. Бяха 10 човека пред нас, имаше оператор на лопатата, един седеше с 2 кабела, се чудеше къде е нулата и така с горелка местиха електромера. Голямо шоу. Много интересна среща ще бъде. Не е сигурно. Колко време живеете тук? Аз цял живот живея тук. Действително, Библията пише, че съм избран преди създаването на света. Малко след като Никола Тесла го изобрети и Ендисон го открадна неговите изобретения. Имаме вила от 1982 година. Пътя е малко след падането на Римската империя, тогава е правен. Тук дупките си имат дупки, просто няма какво да кажа. Може да отворим музей на дупката и така да печелим от атракции и от туристи, защото има 50 цвята асфалт. Ако го снимате с камерата, ще видите. Тук дупките си имат дупки, просто няма какво да кажа. Може да отворим музей на дупката и така да печелим от